Това ден продължава, уважаеми зрители. Елена Бориславова от Продължаваме промяната, Демократична България, вече е пред камерата ни в кулоарите. Здравейте! Добре дошли в нашия ефир. Здравейте! Чувам ви. Надявам се така да стои връзката ни до финал. Моля за блиц разговор. Разполагате с идентично време всички участници. Как ще гласува Продължаваме промяната, Демократична България днес в правната комисия и утре съответно в пленарната зала по отношение на президентското вето над закона за адвокатурата, над тези текстове? Както сме заявявали до сега и при гласуването на самия законопроект, ние подкрепяме законопроекта за адвокатурата на 95% от неговите текстове, защото те решават изключително важни проблеми и несправедливости, които в момента се случват спрямо адвокатите от всички гилдии при присъждането на възнаграждение и определянето на техния размер. Но има едни 4 параграфа в законопроекта, свързани с особените представители, които не отговарят на европейското законодателство, не отговарят на стандартите за справедливост, не отговарят на принципа за защита на интереса на страните. И заради тези 4 параграфа, които са обект и на президентското вето, ние ще подкрепим президентското вето. Бързам да отбележите, че тези 4 параграфа няма никаква пречка да бъдат гласувани, изменени с предложението, което сме направили в зала в рамките на броени дни, така че да не трябва да се поставя в риск интереса на гилдията адвокатската, както и на всички страни участници в процеса. Сега, вашия колега, моля да се изслушваме, госпожо Бориславова, имам въпроси да задавам към вас, моля ви за бързи отговори. Господин Балабанов заговори за лобистки действия. Виждате ли вие от ППДБ такива действия и виждате ли някаква политическа сюжетна линия, цел, която се отстоява през този закон, през тези поправки? Конкретни, които вие оспорвате също. Това е професионален дебат, който трябва да е насочен към защита интересите на страните в процеса. Не е справедливо една гилдия да определя и човека, който представлява отсъстваща страна, която в случая на особения представител, и нейното възнаграждение да бъде определено от същата тази група хора. Възможно е да се стигне до злоупотреби. Не казвам, че такива се случват навсякъде, но това просто противоречи на принципите за справедливост. И затова ние този дебат го намираме за изцяло професионален и за принципен такъв. Не искам да намесвам политически битки вътре. Гаранциите на правото и справедливия съдебен процес под риск ли са, ако тези текстове останат? Под риск са за една определена група случаи. От друга страна, ако целият закон бъде блокиран, защото няма политическа воля да се прегласува и да се съберем следващата седмица на заседание, също биха поставени под риск гаранциите за справедлив процес на множество граждани в България. Затова въпросът е изключително притеснителен и ние трябва да се отнесем сериозно и принципно. Ще видим на каква позиция ще застанат и останалите ваши колеги и изобщо дали ветото ще бъде отхвърлено или пък напротив. Това ще се случи в рамките на тези 24 часа. Сега, ако продължим по тази тема, свързана с правораздавателната реформа, гаранциите на правото, гаранциите за справедлив процес, имаме една ситуация, в която се намираме да тече процедура по избор на нов главен прокурор, която и вие самите от ППДБ определяте като нелегитимна, а тя едновременно с това е законна, можеше да се стопира с инициатива на вас, депутатите, не само вие от ППДБ, да съберете едни 48 подписа, да внесете искане за тълкуване от Конституционния съд и така процедурата да се стопира поне до произнасяне на Конституционния съд. Защо не го направихте? Ще направим това, ако наистина има хора, които и прокурори, които решат да участват в тази процедура, има номинации. Ние ще търсим подкрепа за тези подписи и ще внесем искане до Конституционния съд за тълкуване на разпоредбите, свързани с това дали този Висш съдебен съвет има право да избере нов главен прокурор за 7 години. Изчакваме да видим дали ще има кандидати. Ако няма, процедурата ще трябва да започне отново. Надявам се на ново Народно събрание да намери мнозинство да подкрепи законодателните промени, които сме предложили в тази връзка, които, за съжаление, в това Народно събрание, въпреки че ги предлагаме на всяко заседание на правна комисия, не срещат подкрепа нито една друга политическа партия. Да разбирам ли, че сте готови на извънредно заседание, свикване на извънредно заседание по темата, ако се появи кандидатура на масата на Висшия съдебен съвет? Не, в такъв случай ще преминем към подаване на жалба до Конституционния съд или искане за тълкуване до Конституционния съд. Но нямате въпроса, извинявайте, че ви прекъсвам, но не трябва ли да съберете още подкрепа? Депутатите ви, ако не се лъжа, са 39, трябва да ви 48. Поправете ме, ако не е необходимо да се събираме в залата на Народно събрание. Това може да го направите без да има извънредно заседание. Да, извънредно заседание трябва да има, ако президентското вето бъде подкрепено за тези 4 параграфа, за да може наистина да направим един
закон, който работи за адвокатурата, а не след една или две години Европейския съд пак да ни я върне. Добре, това и обаче, да имаме... което ми казвате за процедурата на избор на нов главен прокурор е много важно и е своеобразна новина. Ако се появи кандидатура, вие ще внесете жалба до Конституционния съд. Точно така, искане за тълкуване. Искане за тълкуване, да. Добре, на финала сме на нашия разговор и време е да ви попитам за политическите въпроси в смисъл на евентуални колаборации с други формации за осъществяването на мнозинство. Докъде стигнаха вашите разговори с ГЕРБ? Говоря за джентълменските писма, които си разменяхте, за дочния диалог, който водите през медиите. ГЕРБ, възможен партньор ли сте за вас към днешна дата? Както виждаме, не стигнахме далеч с приемането на теми важни за дневния ред на българите. Трите закона по плана за възстановяване и устойчивост и правилата за антикорупционната комисия не се движат. Те дори не са разпределени на комисия. Колегата след мен сигурно ще може да коментира. Така че в това Народно събрание, за съжаление, нямаме капка оптимизъм, която да ни даде основание да смятаме, че работата може да продължи успешно за напред, което обаче не означава, че ние ще спрем да се опитваме да решаваме истинските проблеми, да се борим за законност и за справедливост и за това да има една млада, развиваща се здрава България. Така че този път с това, което ние ще предложим на нашите избиратели, е управленска формула с равно отдалечен надпартиен премиер, който да търси подкрепа около програма, която и ние споделяме като важна за решаване на проблемите на страната. Защо предлагаме именно това, а не някаква друга коалиционна формула? Именно защото 7 пъти партиите в Народното събрание не успяха да постигнат разбирателство за правителство. Нужен е нов подход и ние слагаме такъв на масата и ще търсим подкрепа около него. Не настояваме за министри, не настояваме наш да бъде кандидата за партийно отдалечен премиер, а да се търси такъв взаимно около програма, която е антикорупционна, която обаче решава и въпросите с проблемите в здравеопазването, образованието и други важни сектори. Разбрах ви. Сама казахте 7 пъти никакво разбирателство. Без успех. Имаме едно провалено правителство редовно на ротация. Ротацията се провали. И ви питам сега съвсем откровено, ви моля за отговор. По-скоро ви се струва по-големия процент шанс сценарий още избори? Или нещо да се случи и да има мнозинство в 51-я парламент? Честно казано, не искам да прогнозирам, защото много от нещата, които се случиха и в процесите в ДПС, ако бяхме предвидили, нямаше как да ги предвидим преди броени месеци. Надявам се това разхлабване да се осъзнаят част от политическите партии и ГЕРБ включително, и да се освободят от зависимостите и да видят, че има нов начин, по който да се прави политика в интерес на гражданите, а не защото някой да държи с компромати при верния му главен прокурор. Да се освободят от зависимости. Кого визирате? ДПС, ново начало? ДПС, ГЕРБ и всички останали. ДСП, които миналата седмица също имаха гласувания, с които показаха, че подкрепят Славчев като бухалка. Какво трябва да направят от ГЕРБ, за да ви докажат, да ви засвидетелстват, че се дистанцират от Делян Пеевски и ДПС? Защото с Мартин Димитров имахме един такъв разговор от коларите и той каза, докато не видим дистанцията между Пеевски и Борисов, образно казано, няма да се коалираме с тях. Кое е нещото, например? Вижте, те дори в момента отказват да коментират темата. Те не искат и бранеха всячески оставането на Антон Славчев в начало на антикорупционна комисия, който на следващия ден, след като беше оставен на поста с тяхна подкрепа, атакува кмет на ДПС Доган. Не защото няма право, напротив. Даже им отдавна дани за този кмет, че прави неща, които не са съзвучие с закона, но просто политическият удар дойде абсолютно премерен времево и тези действия не показват никакво дистанциране. Защо надпартийно и партийно отдалечен по-конкретно премиер предлагате? Критики отнесохте от формации, които вече са го предлагали преди и ви давам конкретика. Тошко Йорданов от Има такъв народ миналата седмица го отправи като критика към вас. Защо сега изведнъж озряхте за тази идея партийно отдалечен да е премиера? Това, което ние предлагаме, е изход от политическата криза. Виждаме, че всякакви други решения, които можеха да градят мостове на доверие между партиите и някакво сътрудничество, бяха изгорени и срутени. Поради това, в момента, оглеждайки се къде, как в други държави в подобни ситуации,
макар и не седми поред избори, но пак политическа криза, решават този проблем, се ориентираме към предложението за това да имаме един общественик с високо обществено доверие, който да може да служи именно като такава фигура, мост между различни партии, които да застанат зад една управленска програма, която наистина движи България напред. Защото тази политическа нестабилност не е полезна за никого. Също толкова обаче вредна е и политическата стабилност, която имахме последните 30 години. Защото заради нея в момента се намираме в тази ситуация. Последно, три приоритета ми посочете, които ще лансирате по време на предизборната кампания. Накратко. Така, приоритет номер едно ще бъде грижа за младите семейства под формата на различни финансови стимули и политики за това, примерно, родителите да могат да намират личен лекар за тяхното дете. Да имаме програма, с която да задържаме младите умове на България в страната срещу финансова подкрепа, срещу ангажимент да останат за 5 години в страната, като по този начин, например, тази сума, която ще се инвестира в младите хора, ще се изплати многократно в добавена стойност, поради това, че те ще работят тук, ще живеят тук, ще създават семейства, ще развиват някакъв продукт, бизнес и добавена стойност. И освен това имаме и идея за програма за подкрепа на млади родители при закупуване на първо жилище, тъй като в момента само 1% от имотния пазар у нас е свързан с нуждата на младите семейства, които не могат да си позволят поради високите стойности на имотите. Така че имаме пакет мерки, свързани с това да позволим на младите хора у нас да живеят по-добре, да създават семейства и да имат повече деца. Приключи ни времето. Благодаря ви за този разговор. Лена Бориславова от Продължаваме промяната, Демократична България. Уважаеми зрители, това, което аз искам обаче да откроя тук като новина от този разговор е, че Продължаваме промяната, Демократична България ще подадат жалба към Конституционния съд, ако на масата на Висшия съдебен съвет се появи кандидатура за главен прокурор. Процедурата е открита вече и такива кандидатури могат да бъдат представени, входирани. Към момента няма такава. Да видим развитието по темата. Нека да надникнем отново към пленарната зала, да видим там какво се случва.